Шофирам от 7 години. Колата, която най-често шофирам, е малка, компактна и удобна за паркиране в центъра. Горе-долу е моят втори дом. Иначе, ако карам извън града, предпочитам друг тип коли, по-големи и по-стабилни на пътя. Много се оплаших веднъж, когато ми прегря колата и започна да пуши от всякъде. И да, беше страшно. За мен беше страшно, но преживях го и това. Когато взех книжка, шофирах колата на моя приятелка, която беше с ръчни скорости и някакси аз не се усетих, че трябва да сваля ръчната. И карах близо 15-20 км на ръчна и след това, да, колата е необходимост. Аз, честно казано, не мога да си представя ежедневието си вече без автомобил. Ако светне нещо по таблото, отбивам колата, проверявам какво означава лампичката, която е светнала, и ако е в червено, знам, че трябва незабавно да я закарам в сервис. Ако е нещо за доливане, ще го направя на по-късен етап. Ако ми светне нещо на таблото, отбивам колата и проверявам в Google какво значи лампичката. Всеки го прави, аз съм сигурна. Ако закъсам с колата, със сигурност ще се обадя първо на някой познат, да му се оплача. И след това път на помощ. Няма как. Триъгълник обезопасявам и път на помощ. Понеже ми се е случвала така подобна ситуация лека, бях само че в задръстване в центъра на София и беше доста забавно, да. За другите. Ами подсвиркват, закачат се. Други от тях пък са изнервени, че преча на движението. Той на мен не ми се искаше да преча на движението в този момент, но така се случи. Слязах и се опитах да поставя триъгълника без да ме сгазят по възможност, но след така известно време един човек слезе да ми помогне, защото аз видимо се бях притеснила. Дори не виждах триъгълника къде е, просто се паникьосах. Всъщност това беше точно когато ми прегря колата и започна да пуши от всякъде и да тече нещо от нея. И аз си казах, олеле майко, тук си останах. Няма автомобил, за който мечтая. Аз не мечтая за автомобили. По-скоро ми се иска един ден, ако имам възможност, да си купя малка спортна кола, бърза, макар че няма къде да я карам чак толкова бързо, да си я имам. Защо не? Колана, веднага щом седна в колата, го поставям и дори не се замислям за това, просто го правя абсолютно механично. На задните седалки предпазния колан в градски условия не го слагам, признавам. Когато съм на магистрала и се возя отзад в колата, слагам колана. Също така, когато съм в чужбина, винаги там е задължително колана да се слага отзад, винаги го слагам. Нямам проблем с това. Ако возя пасажери на задната седалка, за мен би било по-добре и би ми било по-спокойно, ако те имат колани. Ще ги накарам да си сложат, защото в крайна сметка аз нося отговорност за техния живот, когато шофирам. Ще излъжа, ако кажа, че не използвам мобилния си телефон, докато шофирам, но го свързвам с колата и ако някой ми звънне, говоря директно, без да се налага да го държа, избягвам да гледам в екрана или да пиша или нещо друго. На светофарите си правя селфита понякога, но простено ми е. Високата скорост напоследък ме плаши малко. Преди ми харесваше, сега мисля вече малко по-разумно и ме плаши. Жените са нарочени за лоши шофьори, защото се разсейват много по-лесно от мъжете, според мен. Това не значи, че са лоши шофьори обаче.